Здравейте, Майнкрафтъри! Това е епизод 3 от моя Village Survival. Днес ще играем без модове. За съжаление ми се бъгна лаунчера. Но иначе си направих Enchanting Table. Взех от обсидиана, на който изкопахме миналия епизод. И за момента ще изглежда по този начин. Като ето тук ще бъдат книгите по този начин разположени. В момента ми иде да извия селяните до тук. Да, в миналия епизод някой ми беше казал, че съм читвала. Не съм читвала. Просто бях инсталирала за един мод, който вкара итемите да могат да се обръщат. Един вид като сложиш руда и стоун в крафтинг тейбъл. Е така по този начин. Като книгите са стоуна, а стълбите са рудата. Можеш да върнеш айрона в Iron Ore и съответно диамантите в Diamond Ore. Мислех, че ще е интересно да ги изкопая в ефир и затова ги върнах. Но след като получих няколко отрицателни коментара, осъзнах, че това не е никак добра идея. И повече няма да използвам модове в този survival. Стана маничка грешка. Това в момента, което го правя, е да си възобновя рафтовете с книги, които поради не знам каква причина се връщат под формата на... Книгите стават книги. От рафта с книгите стават само книги. Не ми трябват книги, мен ми трябват рафтовете. Мисля, че в това няма никакъв смисъл. Да. Опа. Защо всички се дори се набутаха в тази къщичка? Много са им скъпи офертите. Това мога да го кажа. Иначе ще работя по Enchanting Room, ще го направя възможно най-хубав. Така че да може да го възобновя. Да, ще палим и портал към Ада в днешния епизод, но трябва да направим все пак запалка. Тук направихме запалка. Все още не ми дава да спя. И ще го направя на безопасно място в мината. Та, понеже не успях да взема няколко ачивмента, ще ги взема сигурно on камера. Доколкото помня, Nether портала, тук има мосисто, ето по този начин. Трябваше да бъде пусто. Така. За момента ще е леко внедрен в стената.
Ето. Готово. И ще използвам две стон, за да го поукрася. Тук. И ето тук. Та, зад него ще направя стълбичка за слаймчънка. Така, 3, 2, 1. Та-да! Запалихме портала. Предполагам, че скоро ще стане нощ. А преди тази причина, да, имам 8 злато и ще си направя часовник. И идем флейм малко по-късно, като посъбера кравешки кожи. Така. То така е. Не, че нещо разбирам на този часовник. Така. Оставям нещата тук. Ще направя една желязна кирка за недъра, защото не искам да си губя диамантената. Ще взема малко материали, които не са дървени, за да не изгорят в ада. Интересно ми е, кои ачивменти съм взела. Така. Taken. Сега ще взема ачивмента Diamonds. И мисля, че следващия трябваше да е Going to the Nether. Така. Това не може да стане. Този ачивмент сигурно ще го взема по-късно, когато си направя още един enchanting table. Но за сега времето ни изтече и в друга част на този епизод ще ходим до недра. Чао! Чао!